И така, гледайте дано нищо не се ареснало и се завърнах в сървъра ми. Ще го сложа под линка. Ще го видите. Заповядайте в сървъра всеки момент, всяка секунда. Той е server.pro, за това, че понякога ще спира, кога не съм тук. Но спокойно, веднага се оправя. Само се зареждам минутки или секунди, няма значение. И днес мисля да ще покажа нещо добре, само ще взема някакви кирки неща, не знам. Добре, първият урок. Ако сте owner, да бе, иска да покажа нещо. Тук няколко команди. Аз съм Браумастер, да, не съм го казал. Защо така е? Скайп ми ще го сложа под линка. Не знам защо. Ако има някой да ми вземе, за да ми помогне, не знам. Както си поискате вие. И добре, хайде да правим нещо. Сложих няколко. Не съм сетен, спомням, трябваше да се. Добре, ще правим нещо, нека да започнем. Какво ще правим? Я ще покажа на команда, не мисля, защото не действа. Мисля, защото я знаете. Не, няма такъв енчант. За съжаление няма такъв енчант. Да. Ще трябва да се погина. Съжалявам, той в момента е нов. И да. Ето ми го меч. Ще покажа сега какво представлява такъв меч. Да, разем това, ще ми лагне за малко. И го вижте, дами и господа, целият разбит. Опитай се да е кошка. Но ето сега вижте кошката и тя ще ме. Няма. Видяхте ли? Красота. Комбинирано. Ако нещото доста засича, съжалявам, не от Bandicam. Спокойно. Bandicam е доста яка. Там. Игра ли да? Аз поигра. Много доста яка. Доста яка камера. Опа, маси. Изгубих меча. Защо така ми лъгна, бе? Оправих се. Защо взех това, бе? Това нещо не представлява. Нищо не представлява. Опа, открихме си миничка. Дали има нещо мини? Да открием. Дали има. Осветлено. Друго нещо няма да бъде. Ще светя тук за хората, който ще влиза. Ще бъде ранкно с SMS или с тест по лидер. Сложим всички неща. Стараме. Сложим нещо. Сега ще умре. И да, ако искате като моят текстър пак, той се казва текстър пак Fightful 4. Какво става тук? Махат ми броните и пустите. Добре, окей.
Нека да разглеждаме сървъра. Ясно да знам. Променя се. И да, започваме заглеждането. Ето, това тук са полянки, да си направите нещо. Ще взема за всеки случай това, за да може да ви покажа. И ето, правите строите нещо. Съжалявам. Нещо лагва. Ще го правя после, не сега. И таки го свижим. Спокойно, сървъра ще издържи, ще го ранютвам. И ще ме видите в YouTube, защото ми е това е Георги. Да, Георги. Сега ще го покажа. Да вършим клипчето. И да ви кажа честно, да съм ви полезен с нещо, не знам. Знам. Аз съм нов, затова че не знам какво да ви кажа, ютубери. С никой не правя клип. И в момента съм сам. И това, че ще кажете, то се струва 100 лева. Не му гледайте клипчетите и такива подобни глупости. Но ако има нещо да се опаквате от мен, по-добре го кажете и няма да се случи втори път и така. Ще шагам дълдица. Да започвам с гледа. Свети, защото ми е броната доста мощна. Кой ме допусне майната. По-точно, кой ме допусне, той ще мира сам и всичко му отива на той. На това, че ще го повтори. Кой ме докосне, ще умре. Това ви е ясно, защото аз винаги ще му така силно броня. И който иска от мен, ще видите там на спалните. Трябва някой да им помогне. И такива глупости. И добре. Ще слушам. Защото няма какво да правя. Ще изгледам. Ще гледа клипчето. Така. И да. Това беше от мене. И чао.